Това е втори търг, тъй като насроченият за 19 май не се състоя. Тогава първоначалната цена на резиденцията, която е изградена от три корпуса, бе около 400 000 лева. Наддаването днес е стартирало от 314 020 лева, като намалението на първоначалната цена е било с 20%, каквото е изискването по закон при втора продан. На търга са се явили две русенски фирми, а наддаването е стигнало до 20% над първоначалната цена. Хаджи Иванов запази в тайна купувача. Имотът до сега бе собственост на наследниците на покойния бизнесмен Михаил Михов, чрез фирма, която има големи задължения.